Как се гледа на... Как смееш? Това значи голяма обида в моята страна! О, съжалявам. А коя е твоята страна? Ню Джерси! Това беше доставено на вратата ни. Нещо друго? Не, мога да обидя и лицето ти, но мисля, че природата е нанесла достатъчно щети. Ти сякаш имаш херния на храносмилателната система. Ти приличаш на варварин турист. Ти си облякал задния край на конски костюм. А ти изглеждаш така. Тази къща е противна. Бих тропала с крака от яд, но подът е много лепкав и не мога да мръдна. Абсурд! Можеш да ядеш от този пот. Добре, признавам ти това. Добре, палария. Какво? Имитация на благодаря. Ето това е дух. Бедни ли сте или не? Да, аз съм безработен мъж с 3 деца. Очевидно съм милионер. Луси, какво ти е на лицето? Усмихвам се, не е ли очевидно? Не, все едно опитваш да си изядеш брадичката. Няма да търпя такова поведение в моята къща. Едва облизах глазурата. Чакай малко. Облизал си тортата? Ами да, как разбираш, че е зряла, като я купуваш?